съм я ти рай, господар сам и съм роб, начало съм и съм край, демон твой съм и твой съм бог. Певци ли ще ставаме? Не, ще отваряме малко пакети, бе, брат. Не ни върви с пакетите, но ще отваряме. Имаш ли време да подсъкаме едно момче? Мачле, някой ми пише. Не, нямам време, момчета. Нямам койс, нямам време, нямам нищо. И мозък няма също. И днеска ще пием леко. И съм с шапката на Манчестър Юнайтед. А така, да ми донесе късмет. И те така. Един много маничен пак опенинг, защото вече нямаме никакви пари. Сашко. Не съм Сашко, ще тук главата. В капки дъжд ще ме избираш. Стига се права на певеца. Жадно ще ме отпива. Стига, бе. И без дъх ще очакваш. Цакваш хуйте песе. И не можем да пеем. Ако можех, щех да пея. Еми, затова не пей. Ема, аз много ми харесва да пея. Ето да си отваряме, нали? Да, отваряй! Обръщай се! Да, ми, не, стига, стига! Няма да гледам! Ама бата скача ми като... Да, не, какви да бъде! Охапах го! Обрата! Защото прибирай ги на трансферт листа, всичко искам на трансферт листа. Те не трябва. Всичко, всичко. Имам си достатъчно контракт и нищо не искам. И нямам койнс, пичаги. Сигурно си, така ли? Аз давам пари за това нещо, нямам койнс. Давай. Бордове! Испания, вратар сигурно. А, оня, къв беше, бе? Оня беше се падна от един. Не, за какво ми е то? Сигурно няма нищо да се падна, ама аре. Нищо не се пада за пореден път. Само ни взимат киндите, но... Ние сме тъпи и упорити и продължаваме напред. Както каза един велик футболист. Велик футболист. Кобрата. О, бордове! Бордове в пак за 15 каре, бе, момчета, дайте, Бразилия, какво ще ми дадете? То ги знаме вече всички, да, аз знам кой се пад. Ти не знаеш, аз ги знам. Като е Португалия, Руй Патрисио, като е Бразилия, то. Имаме 100 кал, отваря и с тех нещо, брат. 25. Няма ли по 50 някакви пакове? Няма, отварям 100, че нищо няма, се падне 100 бъде. 4 пака по 25 отваряме и бейваме си играем, ще направим един матч. Ама ще играеш по-слаб отбор, не ме интересува, аз си играем с... Да, с по-слаб отбор, тук да ме биеш, да ме изложиш. А ти да ме биеш, няма да жи, тук да ме биеш. Ай, махи се, беги тази работа, махи тази работа. Аз ще си играм с рамо, дека. Това са бордови, извиня. Бордови ли, бе? Да. И ти го натисна. Е, не имаш то. Нема да ревем повече, си пием млекото и ти си трябваш. Ей, не мога ги прибираме, ще ги прибираме в кубата, то ще ги изкарнаме и тъй. Не го ти скарпай! Защо го махаш така, бе? Защото ти е пълен транспорт. Струват пари, бе! Тапанар! Колко пари струва тоа? Колко ти да струва? А, маха! Не дръзни. Дос Сантос. Ние само си давахме парите за пореден път. Та игра, аз вече мразя фифата. Значи, натоварвам се, главата ме боли, кръвно дигам, лошо ми става, парите ми взимат, няма какво да ям цел месец, спирам да играем. Това е. Аре, поне дайте бордове. Това. Ви хора са това, това са свине. Това е, да отворим ли? Да, отваря един. Начало на дербито между Манчестър Юнайтед и Реал Мадрид, червените срещу белите. Начало на тази среща. На кого е нужна китара без струни? Закъснява нежност. Искаш ли да си без зъби? Искам да те разсеявам с моето гадно пене. И ще ти забия една тупа и ти ще видиш колко се разсея. Няма да видиш, ще ми... Така ли ще ми говориш, бе, тапанар? Ама не ми пей в тупът. Ще че съм слаб, много по-слаб от тея.
Не си по-сок. Да, да. Само си по-тук. Не, не мога съм по-тук. По-тук от тебе няма проблем с това. Не, ами, не си с тебе, маше малко сила. Това ще ме вреш. Що да искаш да се пиша? Е, брат. Е, да, сега ще ми покажа. Е, да, бе! Той баща ми ще те убие, бе! Гоооо! Баща му звъни! Добре, моя баща! Това ми звъниш, бе! Естествено! Не, айде, чао! Златан Ибрахимович, бе, лежи и минутата е 20-та! Виждате какъв фит на Златан Ибрахимович! Добре, че ми излуга! Виждате по какъв начин излуга Серхио Рамос и Навас и ги прати за риба! Тия телефони, тия мобифони, спирайте ги преди студиото, бе! Трябва да вкараме! Ще вкараме ли 2-0 Златан Ибрахимович, бележи и... Защо спираш мача, бе? Защото съм нещастник, ще видиш. Ма говори тук, хората те слушат и нещо... Те никой не иска нещо да ме слушаш. Мутни, защото ще... 2-0 за червените дяволи срещу белия балет. Аз не мога да повярвам какво се случва тази вечер. 2-0 за червените дяволи. Ибрахимович показва на Роналдо как да се радва, ако вкара, но няма да вкара в тоя матч. Да, ти, впрочем, кога ще ме научиш да го брат, а? Брат, показвам го на всички, трябва да си отключиш селебрейшените. Всичко съм отключил! И ми върти левия аналог, ама ти няма да вкараш. Въртиш левия аналог и ерединицата. Да, ти няма, тук е да не вкарам, ама аз насекъде другаде. Ще го покажа след малко пак. Варам. Какъв невероятен пропуск на нашия приятел. Има засада. И 2-0 през първото полувреме за червените дяволи. Знаеш колко тук от... Бегиш. Содур такъв. О, каква грешка на нашите. Не можем да стигнем Гарет Бейл. Ето. И тук на каква грешка на нашите. Сега може да стане 2-1. Какво спасяване на Давида Хеа. Минутата е 58. Не, защо винаги то убие? И резултатът вече е класически 3-0 за нашата. Айде покажи ми сега с кой го правиш по него. Ества ме брат, ерединицата и въртиме левия аналог. Ама винаги като го правим се почва тъпи играч да... И иначе нещо в тебе е проблем. Те това и това? Да, ерединица бе бате. Ти R2 натискаш, R1-ката е горе. Аз не знам кое е кое, защото аз съм... Еми, пише си, ма умник. И какво задържаш го и си въртиш левия? Да. Много грешко правя, ей, само да тича напред, но заден. За малко, за малко. И брата, не мога да вземеш. Ама ти си букукар и аз, ти сам си ми въртя като мишка, бе. Не, каква мишка, бе, брат? Не, така правиш, ти това е това правиш. Надигравам те, какво? Аз искам да владея топката. Може да играй малко, само се върти като шуми. Ти то. Ибрахимович! Man of the match! И 3-0, класическа победа! Златан Ибрахимович! Ги направи пастет. Браво, брат! Игра добре! Добре много! Ха-ха-ха! Това! Трябва да завършим клипа. Бихте? Много. Давахме си парите за пореден път. Аз си пия млекото. И ще ям репички цял месец и ете това е. Аре бейте си играти! Аре бейте от тук!